В дома на Марио вече си имат вълшебна стая. Преди в нея отдъхвали възпитателите, а сега едва побира даренията, които продължават да пристигат и след празниците. От България и от целия свят. Преди имаме една топка, пускаме за игра за ръката. Внимавайте, трябва да я пазите, защото ако се скъса, ще си купите от джобните. А сега вече ще играят на воля децата съвсем спокойно и дай Боже да произведеме едни добри футболисти. Гардеробчето на Марио вече е пълно. Това е малка част от дрехите ми. Има още 4-5 пъти, още толкова. Това ми е вторият телефон. Първият ми телефон съм го подарил на по-малкия ми брат, за да поддържа връзка с госпожата. Приятелите му казват, че никога няма да забравят от миналата Коледа, защото им донесла не един, а безброй подаръци. Футболна топка, скейтборд, МП3 и други неща. Много скъпи подаръци ни направиха часовници, които са наистина по поръчка с наши имена. По сметката на дома до момента са постъпили 14 000 лева и тук вече са спокойни за топлото през зимата. Една от занималните е обзаведена с чисто нов телевизор, а в компютърната зала има нов компютър. И само го монтирахме тук и децата си играят с най-голямо удоволствие на този компютър. Той ми е любим. Сред най-ценните подаръци за Марио са бутонките, дарени от кумира му в Левски Владо Гаджев, както и оригиналните екипи, изпратени от английския Челси. Заради един от тях тези дни осмокласникът е понастинал. Защото играх по летния екип на Фернандо Торес на стадиона при минусови температури. Затова сега съм болен. Но следобедните занимални момчето не пропуска. Не беше дълго време на училище, така че той има да компенсира, да навакса доста. Аз, господине, започнах да уча първо по разказвателните предмети, научих се по биология и по история. След това си реших домашното по математика да си оправя оценките, защото в понеделник, друга седмица имам контролно. Сега е по-отговорен и смисъл влиза редовно в часовете и много учи. Смели сме този герой, защото повечето деца на неговата възраст биха се оплашили от това и не биха посмели да отидат там и цялата история да стане. Той самия казва, аз не съм герой, но в същото време си мисля, че в един момент, когато се говореше единствено и само за края на света. И ето от някъде се появи това дете с тази постъпка, което показва, че няма да дойде края на света, а че животът продължава. С момчето, което Марио изнесе на гръб от пропаста, без да се замисли за своя живот, се виждат често. Той вече по-добре ходи на училище и аз се радвам за това, че се оправя. А Марио продължава да получава благодарствени писма, много от тях анонимни. Ти си един страхотен пример за всички хора в България. Гордея се с теб, бъди благословен. За тази сутрин от Белоградчик, Маргарита Стефанова.